днешния епизод ще видите. Каква е причината цели 21 дни детето да не е при вас? Нямам право да я виждам до тук. Добре. Дали детето ще е хремаво при бащата или ще кашля при майката, аз разлика не намирам. А вие? Ами тя е постоянно на работа и не може да я гледа. Кой го преценява това дали може да си гледа детето или не? Сина каза, че е на работа. Тя сама казва, че Вашия син така малко се изживява като великия везир. Казусите, в които има намесени деца, винаги са много сериозни и трябва да им обърнем много голямо внимание. Абсолютно неприемливо е за мен децата да се използват с цел манипулация или някакви скрити оръжия срещу един от родителите. Здравейте на всички в залата на Съдебен спор. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Добре дошли в залата на Съдебен спорт. Аз съм Десислава. Спорт? Не, спор. Аз съм Десислава Тасева, а това е пристав Валентин Василев. Здравейте! Много ми е приятно да ви видя отново. Много ми е драго да ви видя. Изглеждате прекрасно днес. Вие какво мислите по темите, които засягат деца? Аз също съм много чувствителен на тази тема, понеже имам малък брат. И да, не е правилно според мен да се манипулират от който и да е от двамата родители. Имат нужда и от двамата. Ще разберем след малко всички подробности. Днес ще разгледаме иск на майка, чието дете цели 21 дни било задържано от бащата и неговите родители. Нека посрещнем ищцата Анастасия Спасова. Здравейте! Добре дошла! Заповядайте! Вие сте много разстроена. Ищец Анастасия Спасова от град Бургас завела иск срещу бащата на децата си и неговите родители. Анастасия, добре ли сте? Защо плачете? Заповядайте. Анастасия, добре ли сте? Имате ли нужда от нещо? Връщам се много в миналото, се връщам. Връщате се в миналото? Защо не се опитате да гледате в бъдещето и да вярвате, че то ще е добро? И че ще ви очакват само хубави неща от тук нататък. Миналото е зад гърба ви. Докато моето дете живее в тази среда, при тези хора нищо хубаво не очаква, разбирате ли? Детето при вас ли е сега? Да, при мен е. През това време, когато се върна при мен, е видяло баща си три пъти. Аз не спирам контактите с бащата. В мое присъствие бащата изведе на разходка, бяха заедно, разговарят. След малко проблемът, ще продължите да ми... Проблемът е този, че когато тя отиде при бабата и дядото, тогава вече нещата става ескалират прекалено нека много. Нека да поканим и ответната страна и ще продължим да си говорим с вас. Ответната страна в спора не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Борислав Златков. Здравейте, добре дошли. Заповядайте. Ответници Еленко, Ема и Аспарух Захарьеви не се явяват, представляват се от служебен защитник, който оспорва иска. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционния ни телефон, който е 088-6363-444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Тя дойде и аз и да изкара детето, го обличах да й го давам. Обаче тя го пригърна и избяга с детето при минус 3 градуса. И от кого ли бяга? Нигде не знам защо избяга. Безпричинно? Безпричинно, да. Здравейте отново. Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищцата Анастасия Спасова е завела иск срещу бащата на детето си и неговите родители, които я откъснали от дъщеряли цели 21 дни. Ответниците Ленко, Ема и Аспарух Захарьеви се представляват от служебно назначения адвокат Борислав Златков, който оспорва иска. Анастасия каза, че е била бита от бащата Ленко, който карал детето да се извинява, като целува ръце и крака. Подробностите от репортажа на главния ни редактор Жоро Игнатов. Г-
господина Спарух Захариев. Здравейте. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза майката на 3-годишната ви внучка Анастасия Спасова. Тя твърди, че цели 21 дни детето е при вас, като не й позволявате да го вижда. Така ли е? Не. Не. Къде е детето към настоящия момент? Вкъщи. А защо не е при майка си? Защото е при баща си. Имат равни права. Детето беше болно тези дни и беше от бронхит пневмония и трябваше да го лекуваме. Анастасия и вашия син са живели близо 5 години на семейни начала. Не е водено дело за родителски права. Затова казвате, че родителските права са колкото на майката, толкова и на бащата. Спор няма. Водено е дело. Водено е дело, така ли? Водено е дело за домашно насилие. За родителски права дело не е водено. Съдът произнасил ли се относно родителските права? Вие от кого имате тази информация? От съда. От съда. И според вас, какво е постановил съда? Че имат равни права. За сега имат равни права. За да имате равни права, това може да се случи само ако те са сключили споразумение за споделено родителство и това споразумение е утвърдено от съда. Съдът не може да издаде решение в този смисъл. Казвам какво аз знам. Какво може съда, аз не знам. Не съм... Аз понеже съм адвокат и затова ви я апострофирам и казвам, че това, което го казвате, не е така, както го твърдите. Но знам, че двамата са... Последното ни дело за домашно насилие... А къде е бащата на детето? Той живее ли в вашия апартамент? Той живее. Упражнява ли реално родителските права? Разбира се. Не гледа, лекарства ходи, купува по болни, водя на лекар, на личния лекар. Според майката, да, бащата има много перверзни методи на възпитание по отношение на детето. Карал го да целува непрекъснато ръце и крака. Ставал ли сте свидетел на подобно нещо? Не, това е измислица. Тя е много добре си измисля. Измислица ли или истина? Извинявам много. Ти знаеш, че ленкото на тук е по памперс. Ходи се извинява. Ето сега, виж в момента... Какво се дължи това? Как си го обяснявате? Защото бащата е агресивен, бащата е агресор. Била е мене, била е сина ми, била е внука ми, който е съотчезнам, тук когато сме в Бургас на гости. Аз съм сигурна, сигурна съм, че колкото агресията му е към нас, толкова ще е към... Ето, днес... Ставал ли сте свидетел на подобен побой? Няма такова нещо. Ето днес те може... Няма тя... Това са мои приятели. Здравейте. Мои приятели. Заедно сме. Нали, аз даже почти... Познавате семейство. Съседи сме тук от квартала. Познаваме семейството. Почти всеки ден съм тук на гости. Ленко Захариев агресивен ли е? Не. Никога не съм виждал в него някаква агресия. А знаете ли, че Ленко даже... е съден 2 пъти за домашно насилие? Един път Деметра и един път ние. Да, има свидетели. И знаете ли, че преди 2 седмици е нападнал моя работодател, госпожа Георгиева, в асансьора на Кирил Методий 37 и е взел детето от нея. А знаете ли, че не ми се позволява да виждам дъщеря? Господин Захариев, майката има ли възможност да си вижда детето, понеже ми казвате, че родителските права са и на двамата родители? Жена ме е приготвила да даде детето, той вече... От кога не сте виждали детето си? От 3 на 9 видях... Колко дни? 20 дни. Каква е причината цели 21 дни детето да не е при вас? Нямам право да я виждам до тук. Дали детето ще е хремаво при бащата или ще кашля при майката, аз разлика не намирам. А вие? Ами тя е постоянно на работа и не може да я гледа. Кой го преценява това, дали може да си гледа детето или не? Сина каза, че на работа. Тя сама казва, че Вашия син така малко се изживява като великия везир. Не се изживява. Ами тя самата не може да го... Защо да не мога? Усилите ли ви да се грижите за детето? Да, болнична да я гледам. Какъв е проблема? Всички работим. Аз не виждам родител, който не работи. Ти ходиш да гледаш възраст и бави след 6 часа, не може да гледаш детето. После го викаш на обяд. Детето съм го дал там на детска градина, да те на една крачка, да може да отидеш да го вземеш и да такова. Защо? А вашия син плаща ли издръжка? Не, не плаща издръжка. Каква е издръжка да плати? Не знам. Казвате, че техните отношения са уредени от съда. Съдът би трябвало да се произнесе и по отношение на дължимата издръжка. За други неща нещо са такова, но...
Аз не мога всичко да кажа. Но тук моите наблюдения са, че детето добре се гледа тук баща му, дядо му, баба му, нали? Добре се гледа детето, нали? Сега други къде са вашите наблюдения? Лични наблюдения. Аз идвам тук, аз съм приятел, идвам и тук с моята съпруга на гости и така. Детето търси ли майка си? Наблюдения преки, такива лични наблюдения. Не съм чул. Майката липсва ли на детето? Не съм чул да споменава детето за майка си, но много обича баща си. А да си мисли ли, че бащата отчуждава детето от майката? Не, нямам такива наблюдения да е ставал такова нещо. Напротив, знаете ли, къса ми сърцето майката и нейния въпрос. Мога ли сега да видя детето? Тя се моли и пита, но откъде накъде една майка ще пита дядото дали може да си види детето? Това за вас нормално ли е, правилно ли е? Ама то няма причина да постъпваш така. Това е ако нарочно го правиш, за да изживяваш тези неща на камерата. Никога не сме затваряли и никога не сме говорили лоши неща. Няколко дни тук аз съм звънял, никой не ми отваря, никой не ми позволява да вижда. Този ден я гледаше по... Но защо трябва да я вижда на телефона? Как да я види? Да дойде тук ли? Ви звънна от социално дело и каза, аз работя. Добре. От 8 и 3. Госпожо Спасова, вие правили ли сте опит да си вземете детето? Да, правила съм опит. И как приключи този ваш опит? Бащата ме събърна земята. Значи тя дойде и аз и да изкара детето, го обличах да й го давам. Обаче тя го пригърна и избяга с детето при минус 3 градуса. И... От хубаво ли бяга? Не, да я знам защо избяга. Безпричинно? Безпричинно, да. Защо избягахте? Кажете им го вие. Ако оставя тук няма да ме върнат пак. Много пъти са го правили. Това не е за първи път. Това е третия път, който взема детето. Значи, ние го приготвям. Аз обувам обувчиците и дрешките и да я дам. И тя вика, не, вика, искам само да я вида. И сина ме взе и подаде в ръцете да я види. И тя избяга. Вашия син работи ли? Работи. Какво работно време? Той няма работно време, той е работи колкото може, по 12 часа някакъв път зависи. И през тези 12 часа кой се грижи за детето? Естествено, ние се грижим. На вас посилите ли вие да се грижите за детето? Възрастни хора, болни хора? Няма значение, въпросът е, че се грижим. И смятате, че вие се грижите по-добре, отколкото майката? Не, не съм казал такова нещо. Предположение, че вашият син по 12 часа го няма и ангажиран. Някакъв път 12 часа, някакъв път 8 часа. Детето посещава ли детска градина? Да. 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 Истина ли? Сега не посещава от втори. От 2 февраля не посещава детска градина. Да, като е болно, защо? Когато ти го взе там навънка на минус 3 градуса, детето голичко се простуди наново. И отидахме при лекарката, при нейната личната Янева, и тя каза, виж как се обърна на бронхопневмония. Купуваме на ново лекарство, на ново е... Но госпожа Спасова казва, че правите детето асоциално. Държите го вкъщи и не му позволявате да играе със свои връстници, да излиза навън. Така ли е? Да, седи на компютъра, има таблет. На компютъра седи там по цял ден, да? Това прави. Пикае се в панта. Таблета е при майка. Кажете ми, сега ще позволите на майката да види детето или тя има право да си го вземе детето? Според вас, какво следва да се случи? Момент, сега ще чуя да видя дали го е приготвила жена ми. Ако обичате... Тъй като оставам с впечатление, че вие определяте правилата, не съда или някой друг, според вас сега какво следва да се случи? Майката да прекара известно време с детето или да си го вземе детето и да си тръгне с него? Еми, тя може да реши дали да прекара известно време или да го вземе и в понеделник да го закара на детска градина. Тоест, преценката е на майката. Не е ваша, не е на синът ви. Не е наша. Така че, очакваме ви да дойдете с детето. Предполагам, вие сте госпожа Ема Захариева, бабата на детето. Да. Майката не можа да сдържи сълзите си от щастие. Така ли? Не ли вярвате? Манка сега ще потекат. Защото... Вие защо искате да плачете? Защото ми заплач. Кое ви тежи, госпожа? Тежи ми, че...
Много работи ми тисат. Аз преживях много неща. Много тежки неща. Правили ли сте изказването, че Анастасия е родила детето и то ще бъде ваше? О, не. Няма е такова рад, нещо. Всичко. Те се живееха заедно. Такива думи бабата изричава ли? Казвала ги, да. Даже пред... Да, минали път го каза, даже дялото каза. Първо е наше дете. Казвали са го, да. Казвал съм също, че е наше, не само нейно. Че той е и наше. Но че за да е само наше, не е вярно. Детето... Разбира се, вие като баба и дядо трябва да присъствате в живота му по един адекватен начин. Но дали се опитвате да изземете функциите на майката? Вижте сега, тя работи такава работа, която тя не е в състояние да гледа детето. Дори кой даже... го решава? Вие ли го решавате? Дори даже не аз. Дори даже когато е, най-вече когато е болна и трябва да поема лекарства в точни часове. Знаете как се гледа едно болно дете. Един път тя е вкара в болницата, там са вокали, дори цялата синини и това. Аз просто не исках детето да преживее такива неща. И затова предпочитахме ние да я лекуваме и както виждате, слава Богу. Но преценката не трябва ли да бъде на родителите, не на бабата и дядото? Ами да, бащата също... Има мнение, нали? Той също е баща. Бащата как заявява мнението си, биейки майката? Моля? Бащата как заявява мнението си, упражнявайки насилие над майката? Не. Известен ли ви е факта бащата, ваш син, да е осъждан по закона за защита от домашното насилие? Значи не има. Той един път беше ударил там заради една чешма, защото тя разби чешмата. Не знам с каква сила беше. Но при боричкането в момента той да спре водата... Случая такъв, прибрах се от работа и казах на бащата, че много ме е срам, че живееш човек, който не обичам, защото много пъти ми е причинял насилие. Бащата скочи да ме удря, аз се хвана за мивката. Мивката и бащата ме набия, се обади в телевизията. Направихме снимки, отидахме... Казахте ме наби. Това означава, че не само ви е ударил, а ударите са били няколко. На земята между дивана, между двата дивана и ме удари главата с дивана. Затова имаше дело... Затова имаше дело. Там всичко, адвокатите, всичко е описано. Значи, при положение, той вече си е платил всичко. Той си плати за това, че трябваше с нея, за да се бори. Въпросът е дали е насилник вашия син? Не. Не е насилник. Тя просто... Поред вас, майката, как упражнява родителските права? Ще да отблъсква, за да спре водата. Вие знаете ли после какво ще стане с това ламена там? И тя му пречеше. И затова той отблъскваше, за да има възможност да отвори там чекмедже. Набил е без да иска. Не, че да я набива, ми... Устрани, за да може да спре водата. Иначе се напълни целият... И така аз не съм я удряла, само така с дланите. Просто... Госпожо Захариева, кажете ми, Анастасия Спасова, как се грижи за детето? Мога да кажа, че тя има пропуски. Има пропуски. Но в момент на неправилно хранене, неправилна храна, неправилно обличане, зимно време обличаше с летни дрешки и гола отдолу под якенцето с летни дрешки. Също... Детска градина, извиняваме. Може ли по детски дрешки сумо след на рокля ходи? Тя ходи на градина, облечена е. Нали всички виждат как е облякана? Да. Преди вече да говориш. Момент само. После имаме и запис, който детето лежи до нея и тя крещи по телефона, истерически крещи по телефона за сина ми. Защо сина ми не е останал при нея? Как да остане, когато ти крещиш, бе? Как да остане? И тя го даже и го гони. Някой път му са моли да... Но... да остане. Бихте ли се обадили на вашия син Ленко Захариев? Мой момента работи. Не може да остане. Разтвори, има маже. Ние ще отидем при него. Не, не може да остане.
Оставам с впечатление, че го криете. Не, как криеме? Къде? Добре, вие къде е такова? Обадете му се по телефона и ние ще отидем при него. Не. Искам да кажа, че къде бе офиса, той ще дойде при вас. Сега мога ли да питам? Добре, защо вие говорите от негово име? Обадете му се, кажете му, че сме тук и искаме да се видим с него. Сега нарочно ли го правите това нещо? Казвам ви, че като свърши работа... Да, нарочно искам да бъда обективен, както всеки път. И ще си зададете къде ви е офиса, да дойде, да говорите, да снимате и да приказвате каквото да е. Не може да ходите по всяко време, когато работи или да го притеснявате. Ще се съобразя с неговите възможности, с неговото свободно време. Единственото, което ви моля, е да му се обадите и да му кажете за моето присъствие и желание да се видя с него и да изложи своята позиция. Друго не искам от вас, просто да му се обадите. Ще се обадя, само че тук много не му познавам телефона. Не искам да говориш с един господин от нова телевизия. Здравейте. Здравейте, Жоро Игнатов, съм от Съдебен спор. Разговора се записва. Искате ли да кажете дали отговарят, моля? Не искам да разговарям за вас повече. Защо? Какво ви притеснява? Откъде да напусна? Да не съм ви дошъл на гости, че трябва да напускам. Защо крещите? Имате проблем с гнева? Хубаво е да си владеете нервите, не дейте да ми крещите. Аз нямам проблем с чуваемостта. Имате ли проблеми с гнева и с агресията? Проявявате ли такава? Биете ли Анастасия? Държите ли детето против волята на майката? Държите ли детето против волята на майката? А вие чувате ли аз какво ви питам? Защо така ми говорите непочтително? Нарочно го дразните за такова да реагира. Леко затвори телефона. Така. Затвори телефона. Детето при кого трябва да бъде? Обе. Дай телефона. Не, сега пък ще ме боите ли? Това ще ме биете ли? Не, чуш. Това е мой телефон. Добре, не е нужно телефона, да ми взимате ръката. Успокойте. Защо ми държиш мой телефон? Защото говоря с сина ви. Говоря с сина ви. Ти си подстрекател, бе. Кого пък да подстрекавам? Мисля, че синът ви на вас прилича. Ти си лош човек. Мисля, че синът ви на вас прилича. Казвам, той телефон е мой. Не може да говориш ти така. Разбрали? Какво, да не ви го щупих телефона, да не го вредих, да не ви го откраднах? Не, виж, много лошо говориш. Говоря така, както заслужавате да говоря с вас. Довиждане. Всичко добро ви желая. Как така ще го вземе, бе? Бащата ни го дава. Бащата е казал, докато не дойдат делата, няма да вземе тя. Пратете много поздрави на бащата от мен. Детето отива при майката. Вие ли го решавате това нещо? Вие ли го решавате? Хайде, тръгвайте. Вие ли сте хората? Госпожа, трудно се държите на краката си. Какво правите тук сега до колата? Просто искам да поговоря малко с детенцето. И до сега детенцето беше при вас. Не си ли казахте всичко? Какво да си кажа? Вие подигравате? Не, напротив, задавам ви много адекватен въпрос. 21 дена детето е при вас и вие сега искате да си говорите с него. Аз питам, до сега не си ли казахте всичко? Ми не позволявате ли да бъде с майка си? Нали още, за това възползвам се от времето. По-скоро, не смятате ли, че е редно да прекара време с майката? Вижте какво, в началото... Значи, бащата не е съгласен в момента да се взема детето. Когато ние започнахме да лекуваме детето, не сме имали никакво намерение, нито да я задържаме, нито да... Господине, вие не сте страна в този спор, викайте и папата, и полиция, когато сметнете за необходимо. Разбирате ли? Точно като не сте страна в този спор, отдадох ви повече време и внимание, отколкото заслужавате. Отвличане едва ли не. На отвличане? Че майката си взима детето, за вас това е отвличане. А за мен вашето изказване е долна перверзия. Знаете ли документи? А вие знаете ли ги? Горе-долу знам. Ами като е горе-долу, за мен е достатъчно да е горе-долу, а с категоричност. Довършете, госпожа. Виж какво. И тя, когато е била видна с нея, е наличала... Тя е наличала изгонила от нашата къща, изгонила вънка на столбите. Дома изгони. Бяха се скарали. Да, една майка е способна на всичко, за да се бори за детето си. Не, тя не се бори за детето. Тя се бори как да направи мръсотия. Тя е лош човек. Като ти свалям, така се прави.
Много потресаващ репортаж. Това, което видях, ме кара да се чувствам ужасно. Така че вече разбирам, Анастасия, защо влязохте тук със сълзи на очи. Успокоихте ли се малко вече? Да. Сега да разкажа за тази история там с счупената мивка. Да си има там някакво. Оставете е мивката. Мивката, значи, е само една малка част от всичко, което се е случило. Само да ви кажа нещо. Искам да разкажа историята. Откъде почна всичко? След един голям скандал с бащата. Ние живеехме много зле. И в норма на домашни условия, във всичко. Опитахме се, аз теглих един голям кредит, опитах се да направя апартамента, що годя нормален за детето. Бащата отказа да прави ремонт в един момент. И една вечер преди един голям спор, бащата ме преби от бой, много жестоко е прибивал, те дядо бяха в апартамента. Колко пъти сте бита от него? Над 150 пъти. Над 150? Защо продължавахте след всеки следващ път? Няма къде да отидам. Аз при един от последните побои... Нямате ли близки, роднини? Не, родители. Приятели, при които да... Не, то... Приятелите, хората се страхуват, бе, ако отида някъде да остана, той ще дойде... Какво ще ви направи той? Ще ни намери, пак ще ни набие. Сега вече няма. И тогава аз направих един... Кажи ми, не потърси ли институция, която може да ти помогне за тези 21 дни? Какво се случи след това? Ходих, седем пъти ходих в социалните. Седем пъти. Какво ти казаха? Казаха ми, че направиха проверка. Четитето е много добре, с малка хремичка и няма страшно. Той при баща си не се притеснява. А защо не можеш да го виждаш? Дялото не позволява да вляза в апартамента. Тоест бабата и дядото определят правилата? Аз на 9 взех. Да, наистина беше така. Блуза беше вълнена с маратонката на краката и аз избягах. Взех детето, отхода и се затича към колата на моята шефка. Обаче Линко ме настигна и ме събори с детето на земята. Надяваше ли се на такава щастлива развръзка? Жоро Игнатов ти помогна? Не, не вярвах. Да вземеш дъщеря си? Не вярвах. Аз не вярвам, че утре като се върнем, пак няма да я вземат. Как ще я вземат? Ами от детската градина. Случвало ли се да я взимат от детската градина? Да, от градината, да. И да знаеш, да. И просто да не намираш детето, да, там? Да. Ако решат да го вземат, ще го вземат. Много тежко дело, адвокат Златков. Много труден казус, който надявам се да успеем да разрешим и с ваша помощ. Проблема беше почнал там, че аз да го довърша, да ви обясня, сега, нали, като сме тук седнали, че аз 11 месеца аз бях, накърмих дете. Беше ме бил Ленко много жестоко. Той беше в ареста задържан за 24 часа. Аз накърмих и я дадах на свекърва ми. Казах, майко, земи в медиен родник и се отрязах венти на ръцете. Всичко, което чувам, ме кара тогава да се питам, вие как се влюбихте в този човек, защо го избрахте и какво му харесахте на този човек? Не го ли усетихте, че е агресор? Ми не, усетя го. А нали не сте мазохист? Не, не знам. Не мога да дам този отговор. Случвало ли ви се друг път мъж да ви посяга? В предишни връзки? Не. Той беше мъж почина, бащата пък на другия ми син се замина. Не, не. Нито колко деца сме имате? Три. Говорите за деца. Имам дъщеря на 28, си на 22 и тази малката. Те са от други мъже или... Да. Добре. Чуваме се постоянно. Помагат ли ви? Сина ми да. А знаят ли какво се случва с вас? Че сина ми също беше в кризисен център. Той също е жертва на насилие. Тя първата ограничена заповед беше издадена насилие също. Насилие от чия страна? От на бащата на малката. Той много го беше, пъдеше го, не му даваш защо? Да се храни. Ами, първия път, по-голям бой така, беше намерила 4-лична детелина и я беше сложила над кълфчето на телефона си. За такива дребни неща? Ми непокорство, мартеничка си вързал, да кажем. Ей, такива неща. Защото той така... Какво е лошо на мартеницата? В семейство на моя мъж не се приемат тези неща. Мартеници... Какви са методите на възпитание на Ленко да целува детето? Крака, аз ръце. Не знам дали точно той е дялото и бабата. Два пъти се случи в банята. Тя се навежда. Вие сте го виждала с очите си. Да, тя да, и сега в момента така ближете. Не знам, говорихме вече с психолог, който ближе ръцете ти. Ближе просто. Така се я научили да ближе ръце. Не знам дали ти някакво чувство, че е сама, че е беззащитна. Не знам. Каква е тяхната вяра? Те са евангелисти. Този човек, който беше, това е пастора. Тази църква проповядва такъв тип възпитание? Не знам. Не вярвам. Аз познавам и други хора от църквата, мъжът, които не са така. Мъжът, предател от видеото, е пастора от църквата, така ли? Да. Това обяснява много неща. Време е за същинския съдебен процес. Всички да станат виза, почитаемият съдия Иван Сотиров.
Добър ден, уважаемо жури на Велика събота. Здравейте, госпожо Тасева. Сядайте, слушайте внимателно и гласувайте със сърце и разум. Започваме дело за родителски права. Истцата е госпожа Спасова, майка на 3-годишно дете, Анастасия, ответник Еленко Захариев, баща на детето. И двете страни сте редовно призовани. Да гледаме ли делото? Да, да се даде ход. Съдът определи дава ход на делото. Госпожо Спасова, адвокат Златков. 3-годишно е детето. Да. Имате ли брак с, не. С Ленко, не, Ленко Захариев? Детето е препознато от бащата. Детето в момента е при вас? Да. Вие си го гледате? Да. Какво работите, госпожа Спасова? Аз работя към асоциация Усмивка. Гледам една възрастна жена. Какви са вашите доходи? Около 1350 на месец. Горе-долу толкова. Зависимост от работните дни. Имате ли дом над главата на квартира? Си, стая, в която да, да живеем гледате на квартира, да. Детето си от Ленко? Може? Да, живеем на квартира. На свободен найем ли? Да. Кога се разделихте с Захариев? През 2 години на 31 май. Ленко, какво работи? Той не работи. Работи. Последно? Ако има... Не, не, да кажем, преми кухни или бани, или ако има работа, работи. Ако няма, не работи. Няма постоянни доходи. Не е на трудов договор. Преди да се разделите или след раздялата, какъв режим установихте? Кога Ленко да взима детето при себе си? Кога вие да го взимате обратно при вас от него? Бяхме се разбрали така. Може. Нямахме някакво разбиране. Добре, кажете го. Всеки петък вечерта той взимаше, караше да я видят родителите му. В неделя на обяд я връщаше у дома да се подготвя за градина. Иначе сега в периода, в този период, тук, откато съм е взела, бащата 3 пъти беше позволено да видя детето. Той дойде в мое присъствие, видя дъщеря си. Не съм ограничила вижданията. Тя много обича баща си. Аз дължа да го кажа. Така и трябва. Колкото детето и мен, трябва да има баща си. При живи родители трябва да общо ви знам. Нали, вече е проблема, че тя вече е малко по-психически натоварена. Сега вече говорят с нея психолози. Това, че и ние с бащата сме поканени на тези. Бащата отказва всички срещи с психологът. Това, че тя е малко по-оплашена, малко по-необщителна. Аз ви казах, асоциална е. Когато отиде в този апартамент, детето се връща 2 пъти по-променен. Разбрах. Адвокат Златков. Ами аз ще помоля истцата преди всичко да конкретизира спрямо всеки един от ответниците какво желая от почитаемия съд да постанови като решение. Адвокат Златков, гледаме делото срещу бащата Ленко Захариев, защото майката каза, че той го е припознал. Баба и дядо няма да гледам като субекти. От това исках да се уточня. В тази част считайте, че производството съм го прекратил служебно, още преди да се появи в съдебната зала. А сега становище по допустимост, становище по основателност. На... Иска е допустим, но на базата до момента събрани доказателства е неоснователен. Вие самия имате ли доказателствени искания? Ами не, нямам доказателствени искания. Аз очаквах да ми предложите да приемем документалния репортаж на главния редактор. Документалния репортаж да се приеме, даваш достатъчно информация за събитията. Съдът определи, приема документален репортаж на Жоро Игнатов и го прилага като доказателствен материал по, в кориците на делото. Възражение по доклада имате ли? Не. Съдът определи, обявява доклада за окончателен. Вие ще представите ли доказателства, писмени, не. Устни? Защото в вече приетия документален репортаж прозвуча, госпожо Спасова, че имате не едно, а 2 дела за домашно насилие. Е... Влезли ли са в сила? Да, решение. И двете. Първото дело е Деметра. Заведаха дело, когато ни изведаха от дома с полиция. Мен и детето, момчето. Второто дело заведах аз. Като намерих адвокат, заведахме дело за домашно насилие. С 6 месеца мисля, че беше ограничена заповед срещу бащата да не доближава мене. Първият път мен и сина. През този период, преди да финализираме през този период, той успяваше ли да контактува с детето си? Да. Детето, не да, сте го ограничавала? Не. Тогава работихме по този план. 3 дни при него, 3 дни при мен. 3 дни при него, 3 дни при мен. Така въртяхме нещата, докато е... С участието на социалните служби? Да. И, така решихте или социалните служби? Не, ние решихме така. Той бащата не е ходил никой в социалните. Разбрах. Бащата отказва контакти с всички останали. Ако възложа на вас, само себе си. Ако възложа на вас родителските права,
какъв режим да определиме на бащата да се вижда с детето, за да не го лишаваме от фигурата на бащата в неговия живот? Какво да бъде решението в тази част? Ето това вече. Не знам. Не знам както се пъл. Втора, четвърта седмица или... Просто иска ми се бащата да вижда детето, дори да бъде по-често, но само в мое присъствие и без да я кара при баба и дядо. Не искам дъщеря ми да има контакти с бабата и дядото. Ако бащата вижда детето, искам да бъде само в мое присъствие. Вижте, напреднахме, излязохме извън рамката на процеса. Бабата и дядото, при евентуално забрана от сина им или от ваша страна, имат право на отделен иск за да общуват с мука си. Или с внуците си. Но това вече е друга тема. Сега ще погледнете леко надясно, защото давам думата на адвокат Златков. В ход по същество сме. Устните така. Състезания. Давайте. Уважаеми господин съдия, искам да уточня, че от приобщения видеоматериал се установи основателна причина за това задържане на детето в рамките на 21 дена, а именно това е било единствено и само здравословното му състояние. Така че дори съда да прецени, че майката има по-добрия родителски капацитет, са налице основания да бъде определен един разширен режим на лични контакти с бащата, с това дете и точно обратното да не се уважава искането на ищцата, контакта да бъде само единствено в нейно присъствие, за което няма данни по делото за наложителността от такава ограничителна мярка спрямо бащата. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат! Анастасия, бащата проявявал ли агресия спрямо детето? Пред мен няколко пъти, ако е натупнал по памперсо, но общо взето не. Не сте ставала свидетел. Агресор е повече към всички около нас, към близките си, към родителите си, към вълчите си. Вие имате си, към... против и бабата и дядото. Да, имам. Защо? Не искате те да общуват да детето с... ли? Да. Защото когато дъщеря ми се върна, тя каза пред психолог, на мен и баба каза, че ти повече нямаш майка. Тоест те манипулират детето? Да. И вие смятате, че това му влияе зле и според че ние първите 15 дни след взимането се налагаше да ходим двете в туалета, да се къпем двете. Тя не позволяваше да се отдръпна от нея. Те ми върнаха на памперси. Тя и в момента ходи на памперси. Дете на 3 години и 3 месеца ходи на памперси, страхува никой да каже. Никой не си е направил труда да го научи поради не, тя на градина, този... тя на градината е казала на господата госпожо, татко много крещи, много ни се кара. Кога ви е било най-тежко? В кой момент усещахте, че вече нямате сили, че... Кога ли? Че губите почва под краката си? Когато направих този опит за самоубийство, тогава не знам. Защо ви хрумна? Не помислихте ли тогава? Не помислих. За дъщеря си и как посегнахте на живота си? Защото когато се роди, бяхме вкъщи, ние нямахме... Ленко беше обещала да не купи климатик или печка да топля. Как точно посегнахте на живота си? Удърда си вените на ръцата. И когато се роди, бираме кой ви спаси, кой ви намери, сина как сина ми, сина ви? От работа. Тоест, ако не е била тая чиста случайност, той да се прибере в този момент, вие сега нямаше да сте тук? Сигурно. Какво ви се е случило преди да посегнете защото, на живота когато, си? Защото, когато, сега ви разкажа, когато се роди, бяхме се обещали да... С кого? С бащата. С баща. Да създадем някакъв дом за нея, някакви условия. Аз се прибирам, няма дърва, няма печка, няма нищо, една духалка. Това е бебена. 5 дни прибирам се, нищичко. Добре, имали сте студено, тежки моменти. После можеше те да ви сплутят? Ма той казва, аз няма да направя нищо за това семейство, нищо за този дом. И когато вече идва втората зима и виждам, че ние пак ще бъдем... Ти си имала две деца. Защо роди трети път от този човек? Защо взе такова решение? Не го ли познаваше вече какъв е характера му, навиците му? Заради свекърва ми най-вече. Как заради свекърва? Ами, някой те принуди на сила да сключиш? Тогава тя живеше в Холандия. И тя ми беше казала, много ми се иска, много Ленко, много страда, че няма своя дете. И аз... Тоест, окей, емоционално сте те манипулирали ти да ако, родиш детето? Той се грижи за моя син. Защо да не си имаме дете? Аз не искам... Утре се така мисля, че аз не искам това дете. Аз много съм искала това дете. И той много го искаше.
Аз знаех, че това дете е много обичано и искано. Просто обаче после намесиха всички останали фактори. Просто там, нещата не се получиха както трябва. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-6363-444 или ни пишете на адреса, изписан на екраните. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ще разгледаме иск за разваляне на договор за дарение срещу задължение за издръжка и гледане. Каква беше причината вашата Леля да дойде в къщата ви? Тя е на 83 години. Когато аз я намерих полугола, намерих я в страшна мизерия. Росен знае това нещо. Тя даже се е съблечила пред внука си, защото тя е с деменция. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Взеха ми детето». Това твърди ищцата Анастасия Спасова. Ответниците Ленко, Ема и Аспарух Захариеви се представляват от служебно назначения адвокат Борислав Златков, който оспорва иска. Моля, пристав Василев, да съберем моралния вод. Вие, публиката, решихте ли вече кого ще подкрепите? Да, заповядай. Аз мисля, че бабата и дядото имат вина в техното отношение. Прехвърлят свекървата, прехвърлят лошия характер на сина си върху нея. И го подстрекават непрекъснато. Ако те излязат от тази връзка и не се бъркат, според теб нещата ще изглеждат по друг начин? Не, не, пак трябва да е далеч от него. Ако заживеят самостоятелно? Не, не, той е насилник. Той вече към нея има друго отношение. Той много държи на родителите си. Няма. Да. Той много държи на родителите. Аз мога да попитам, защо социалните не са се намесили при положение, че има доказателства за насилие? Според социалните, детето е при бащата и няма проблеми. Когато бе... Значи това е основният проблем. Тя бабата казала пред социалните, че дъщеря ми поддържа 39 градуса температура няколко вечери подред и на мен ми го каза. Пастора е човек, според мен, да я закарам на лекар. Който насосва нещата. Ами... Това е този когато се роди... Тя се роди с едно малко заболяване. Вие имате ли против детето да посещава евангелска църква? Евангелист. За момента имам против, да. Защо? Тя е твърде малка, за да избираме религията й. Нека да порасне и сама да реши сама къде. Сама да реши. Да. Нека видим как са гласували зрителите в залата. Нашите съдебни заседатели са гласували в полза на ищцата категорично с 12 вота. Всички подкрепят ищцата, да. Доволна ли сте? Да. Щастлива ли сте малко поне? Усмихнете се. Той е далеч от този човек и от евангелист. Когато за последен път почувствахте щастие и се почувствахте така истински пълноценен и щастлив човек. Да, кога ви се е случило последно? Когато си взехте детето. Когато си взехте детето. Да, нека социалните да видят това видео, което и да презат решение. Всички да станат. Ви започитаемият съдия Иван Сотиров. Това е проблема. Съдебно решение. По исковете на Анастасия Спасова против Ленко Захариев, съдът намира следното от фактическа и правна страна. Ищцата Спасова и ответникът Захариев са родители на момиче на 3 години, роден от съвместното им съжителство. В продължение на 21 дни детето на сила е взето от майката и е отглеждано от бащата и неговите родители, като умишлено е отказан достъп на Анастасия Спасова до детето й. По този начин е бил нарушен и определение до този момент от майката и бащата режим на лични контакти с детето. Страните към настоящия момент са с равни родителски права. Майката е подала искане за определяне на привремени мерки. Спасова настоява тя да упражнява родителските права. Ответната страна, чрез адвокат Борислав Златков, оспорва исковете, настоява, ако правата се дадат на майката, на бащата да се определи разширен режим за контакти. Съдът е сезиран по реда на член 127 от Семейния кодекс и макар да не констатира отвличане на дете, приема, че е налице сериозно и непреодолимо разногласие между родителите. Съдът счита, че за физическото и психическото отглеждане и възпитание на детето следва да му се осигурят условия за защита интересите и здравето му. На основание член 127 от Семейния кодекс съдът реши.
възлага на Анастасия Спасова упражняването на родителските права на 3-годишно момиче, родено от съжителството и с Ленко Захариев, като го осъжда да заплаща издръжка на детето от 250 лева месечно. Определя режим на лични контакти на бащата с детето всяка втора и четвърта събота и неделя от 9 до 18 часа с приспиване, след което да го връща в дома на майката. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа ще разгледаме иск на внук, на когото било забранено да се чува и вижда с баба си.